Ето, че и аз съм в ролята на куриер в момента. Ние си поръчваме буквално едно ше вода. Според мен е доста прашно и доста шумно. Мотоциклетистите стават хиляди. Москва Сити отново се строи. Хотел Радисън. Управителя на този хотел е българин. Кутузовски проспект. Отново хотел Радисън Collection. А вляво от нея се намира парк, който се казва Поклонная гора. И оттам нататък започват едни шосета, в които има светофари, минават през населени места. Вече сме на Рублево-Успенска. Много ми харесва, напомни ми нещо за Европа с тая зеленина в ляво и вдясно.